как съветваш брокерите да намират клиенти? Ти засягаш тази тема в книгата, а и също така, може би ще е интересно за следващи разработки, но да, как брокерите, въобще търговците, да намират нови клиенти? Описал съм го в главата как да намерим нови клиенти. Така. Защото много често имаме такива проблеми като обратна връзка. Да, намерете клиент, се казва 62-та страница. Използваме една от най-готените техники е продажба чрез съдържание. Има три начина да намериш клиент или да продадеш нещо. Един е да излезеш и да кажеш, ние сме Primo Plus, най-добрата фирма, ние имаме толкова и толкова продадени имоти, имаме толкова доволни клиенти, ние сме велики, убедете ни се, само ние можем да ви свършим работа. Добре. Това е авторитарният начин. Не казвам, че не работи. Втория начин е да кажеш, това е Георги, той си купи от нас, от Primo Plus, апартамент. Георги, какво ще кажеш за Primo Plus? Primo Plus е най-готината фирма, аз отидох през всички минах, но само те намериха това, което исках аз и аз го купих на цената, която можех да дам, докато другите правят по-високи цени, нали? И ти кажеш благодаря и клиенти, добри клиенти, които са доволни, казват хубави неща. Тоест обратна връзка от клиента, да, е тази техника. Okay, да, доволния клиент. Точно така, доволния клиент. Но има трета техника, която е по-добра. Всъщност е най-добрата. И тя е наистина да помогнеш на клиента преди да му продадеш нещо. Пример. Например, да си изберем, обаче тук трябва да знаем кой си ти, кой е клиента. Какъв е клиента? Например, да кажем, че има 4 основни сегмента на пазара. Не знам колко са, вие сте по-така голям професионалист. Да речем, млади семейства, които търсят дом. Да, хора, които имат спестявания, искат да ги инвестират някъде. За инвестиция, да. Да, хора, да, които искат да ги инвестират и да печелят от наеми, или други, които да ги инвестират, за да може после да ги продадат по-скъпо. Окей, така. Така, или пък възрастни хора, които искат да се преместят от провинцията при децата в града, също, или студенти, които, нали, давам просто няколко сегмента, студенти, които търсят наем. Да, да. Така. Как можеш да помогнеш? Едно от нещата е първо да си зададеш въпроса, какво интересува най-много хората от този сегмент, за да можеш да комуникираш на неговия език. Така. Например, какво интересува най-много студентите? Добре, това ще и ползва. Си отговаряме на въпроса. Да, отговаряме си. Какво правим? Така. След това правим предаване на тази тема. Така. Както вие това, което правите, всъщност вие давате съдържание на хората, които се интересуват от имоти, на брокерите, ще е на доста широк кръг от хора и всъщност това, което вие правите е продажба чрез съдържание и благодарение на това предаване съм сигурен, че сте намерили десетки, ако не и повече клиенти. Ако не и това, което правите, примерно, какво интересува хората, които искат да продадат имота си? Искат да продадат имота си хора, които искат да спечелят повече пари от него. Okay. Много е разпространено, виждам го в LinkedIn или изпращаме репорт на тема най-високите цени в сферата на имотите. Само, че това не е правилната стратегия. Те разпращат, мисля, това, което правят ваши колеги, виждам. Нали, ме интересува как да си продам имота по-скъпо и получавам от другата страна възможност да видя в кои зони, какви са цените и кои са най-високите цени в миналата година, през миналата година. Тоест да мога да се стрема към най-високите цени. Да. Така, въпросът не е просто да пуснем в... А какъв е? Така, въпросът е да кажем, ако вие се интересувате, може да получите този репорт. И правим това, защото ние помагаме на студентите да прекарат 4 години в университета чудесно, като ги консултираме в избора на квартира, за да открият такава, която да плащат по-малко найем и да могат да правят купони без съседни хазяни да им пречат. Така, който се интересува за това в кои райони и цени, моя да ми пише и ще получи репорт за това. И по този начин какво правиш? Ти още не даваш нищо, но ще дадеш само на тези хора, които се интересуват. Тоест, изведнъж ти ще получиш клиенти, които се интересуват от това нещо и ако този репорт им харесва, което ти им казваш, прочетете това и ако тази информация ви интересува, ми пишете или ми звъннете, за да мога аз да ви консултирам в избора на следващата